свършена. Мали, правим виж такъв пръсък. Да. Това май боли. Май. Добре, смисъл някакъв е. Не му какво се прави много се пуша. Да, а и мен ми се върти главата и ми е лошо. Ти да ви върна с земята тая кола. Не ми се върна. Не знам. Очай, че ми звука. Ало? Тая какво направи? Какво направихте с момичето? Мали правят много екстра. Да, бе. Сега едната мина, ред е на другата. Да.